Отворете. Хелен, покажи ми. Насам. Тревис, Какво крие Еми? лист под тези тапети. Имаш предвид, че стената е в различен цвет? Зелената е влагоустойчива. Не разбирам защо е сложена само на едно място. Ето ги. Свършила е другата. О, кефът се яко. Имаш Ядат я. Няма как взривът да е дошъл от там. Да, знам. Еми, би ли отстъпила? Какво търсиш? Ще ти кажа. Браво, Шерлок. С въглеродно датиране може да се разбере на колко години е бил човекът, когато е умрял и кога точно е умрял. Точно така. Ще взема ДНК и изследваме. Ще имам късмет да открием, че отвега базата данни. Робърто, колко време ти трябва за тестове? 2 часа. Да, добре. Не искам да говоря с Гор, преди да получа резултатите.